Направи ми впечатление, че е в ужасно състояние подлеза. Да, наистина, хубавото е, че все пак не се е случило нещо лошо. Нов седмичен рекорд на заразени с COVID-19 по света. Регистрирани са повече от 2 милиона нови случая. Панагюрското злато отново е у дома си. Тракийското съкровище пристигна в Панагюрище при засилени мерки за сигурност. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Голяма част от тавана на един от най-използваните подлези във варненския квартал Чайка падна тази сутрин. Минути преди това оттам са минали деца. По щастлива случайност пострадали няма. Подлезът се ползва от много ученици от математическата гимназия и спортното училище. Оттам минават и всички, които посещават Делфинариума и морската градина. Какво точно се е случило, ще разберем сега от Даниела Цекова. Здравей! Здравейте от Варна. Намираме се точно пред подлеза, където стана инцидента, мога да кажа, тази сутрин, тъй като наистина можеше да има сериозни последици, тъй като хора ни казаха, очевидци, че минути преди да рухне това парче, което в момента виждате, че се разчиства, са минали група ученици. Много хора ни казаха, че тук подлеза е бил в окаяно състояние много дълго време. Хора разказват, че няма нито осветление, стълбите са изронени, не работят рампите за инвалидите. Инцидентът ще предизвика още проблеми днес, тъй като учениците, които завършват учебните часове в математическата гимназия, спортното училище и още много детски градини, ще трябва да се прибират с родителите си или през булеварда, който е над подлеза, или ние им препоръчваме подлеза, който е на около 50 метра малко по-нагоре. Какво казват хората, какви са притесненията им, вижте в следващия репортаж. Ужасно е. От тук минават много деца, тук има много училища. Нямам идея какво е станало. До вчера след обед казаха приятелките ми, че всичко е било наред. Нито дъжд, да кажем, от влагата. Нямам идея. Направи ми впечатление, че е в ужасно състояние подлеза. Да, наистина, хубавото е, че все пак не се е случило нещо лошо. Пресичат и деца, и възрастни. Трябва да се опреш, защото иначе... стават били. Сега ми се струва, че току-що гледам как бягат хора отгоре. Всеки момент ми се струва, че може да стане и някой инцидент тук горе. Това, което можем да допълним е, че хората са давали десетки сигнали за състоянието на подлеза. Всички подлези от Икономическия университет до спирка Почивка бяха ремонтирани през 2015 година. От община Варна дирекция инженерна инфраструктура казаха за нас, че този подлез конкретния не е бил ремонтиран изцяло. Падналото парче всъщност е декоративен елемент. Самия подлез този е бил само измазан. Иначе какво ще стане? Благодаря ти, Даниела Цекова, за рухналия таван в един от най-използваните подлези в Варна. Случилото се пред старата сграда на Народното събрание са нерегламентирани действия, съобщиха от МВР. С нощи на 76-ти антиправителствен протест се стигна до сблъсъци между полиция и протестиращи. Малко след 21 часа демонстрантите се опитаха да преминат полицейския кордон, разположен на площад Народно събрание, за да достигнат до храм паметника Св. Александър Невски. Сблъсъците пострада служител на реда, а към полицаите полетяха павета, бутилки и бомбички. Според МВР, с нощният протест имал разрешение за провеждане единствено в района на площад Независимост и Българската народна банка. Премиерът Бойко Борисов провери от въздуха строителството на газопровода Балкански поток. Придружен от енергийния министър Теменужка Петкова, директора на Булгартрансгаз и саудитския заместник министър по корпоративно управление, Борисов заяви, че проектът е в финална фаза. Всички необходими тръби вече са в страната, като са разнесени 474 км. С реализацията на Балкански поток България се превръща в регионален стратегически и газоразпределителен център и гарантира диверсификацията на газовите доставки, заяви премиерът. Виждате, навсякъде заварките са направени.
един момент и поставяме по цялото трасе. Виждате какво огромно съоръжение. Където ще може да пренасяме и азерски, и американски, и руски, и втечнен, откъдето и да докарат на терминалите в Александропол. С 20% станахме собствени. Правителството ще осигури 50 милиона лева с новия бюджет за 2021 година за увеличение на заплатите на преподавателите в университетите. Това заяви министър-председателят Бойко Борисов на среща с ръководството на съвета на ректорите, в която участваха вице-премиерът Томислав Дончев и министърът на образованието и науката Красимир Вълчев. Междувременно правителството взе решение и удължи извънредната епидемиологична обстановка до 30 ноември, считано от 1 октомври. Пандемията от COVID-19 продължава да представлява тежка извънредна ситуация, счита кабинетът. Към 19 септември в България има заразени 18 753 души, починалите са 753. На този фон продължава да се увеличават случаите на заразени в училища и детски градини в страната. Нови случаи на коронавирус в училищата в Благоевград. Сред заразените има както учители, така и ученици. Няколко паралелки са поставени под карантина и преминават на дистанционно обучение. С подробностите по темата от Благоевград включваме Йорданка Бакалска. Добър ден! Добър ден от Благоевград. Наистина статистиката днес, свързана с разпространението на коронавирус сред учениците и учителите, е доста тревожна. Учениците от 8 паралелки от професионалната гимназия по строителство и геодезия тук в Благоевград са под 14-дневна карантина заради преподаватели с положителен PCR тест. Други двама ученика от професионалната гимназия по икономика също са под карантина. Те са изолирани в общежитие на училището. Заради заразена 12-класничка от математическата гимназия, учениците от друг един клас също ще преминат под дистанционна форма на обучение. COVID-19 има и начална учителка от трето основно училище в Благоевград, в двора, на което се намираме и в момента. Вижте подробностите в репортажа. Класен ръководител на трети клас от трето основно училище е с коронавирус. Учителката не се е чувствала добре и не е идвала на работа от миналата седмица. Тя е със симптоми, липса на обоняние, кашлица и така нататък. За сега от децата никой не е проявил симптоми. Всички преподаватели, особено тези в горния етап, които влизат в повече от един клас с шлемове и с маски, в началния етап не е задължително ползването, но колегата е носила шлем. Учениците от класа ще бъдат карантинирани и ще се обучават дистанционно от друг преподавател. За всички останали класове в трето основно училище в Благоевград, учебният процес ще продължи да протича нормално, ще продължат да се спазват и всички изисквания във връзка с разпространението на коронавируса. Утрези и казаха, че следят строго за спазването на противоепидемичните мерки както в болниците, така и в учебните заведения. Контролът се прави навсякъде, но, както казах, хората са тези, които трябва да спазват и да се самоконтролират сами. Тогава резултатите ще бъдат по-добри. Предстои всички, които са имали близък контакт с заразените учители и ученици от Благоевград, да се изследват за COVID-19. Йорданка Бакалска за новите случаи на коронавирус в училищата в Благоевград. Шестима преподаватели от различни училища във Варна са заразени с коронавирус. 10 са общо класовете, които са под карантина, заявиха от здравната инспекция в града. По данни на регионалното управление на образованието обаче, класовете са 14. Най-много контактни ученици има в училище Стоян Михайловски. Това са всички паралелки от 1 до 4 клас. Отделно класове под карантина има и в други училища. А в Бургас още 2 класа са под карантина след нови установени случаи на COVID-19 сред учениците. Затворени учебни заведения в морския град няма. Извършена е пълна дезинфекция в сградите. От днес 12-я клас от английската езикова гимназия в Бургас е под карантина след установен случай на заразата в класа. Ученикът бил тестван заради заразен с COVID-19 негов родител. Не съм разбрала да има такова притеснение. Мисля, че всички го приеха много спокойно. Всички предварително знаеха какво следва в случай на ученик с доказан положителен тест. Това е стаята на 12-ти А клас, която е дезинфекцирана и запечатана, така ще остане 48 часа. Карантинираният клас отнес е на дистанционна форма на обучение. Попитно ще така и да се далеке. Ежедневно се сблъскваме абсолютно с
Шестокласници са под карантина и в Бургаското средно училище Добри Чинтулов. Децата не са идвали на училище от понеделник. Те са карантинирани. 27 човека е класа. Обадихме се на епидемиологичната служба, дойдоха, дезинфекцираха стая, коридор, туалетни. Резултатите от PCR тестовете на децата от гимназията по компютърно програмиране, където беше установен първият за Бургас случай, са отрицателни, но те все още няма да се върнат в клас. Учителка от детска градина Звездица в Русе е с коронавирус. Последният работен ден на 58-годишната учителка е бил на 18 септември, а първите й симптоми са се появили два дни по-късно. Отпадналост и повишена температура до 38 градуса. Учителката си е направила тест за COVID-19, който е излязъл положителен. 25 деца остават под домашна карантина, а на 8 ще бъдат направени PCR тестове, защото са били контактни на преподавателката. От днес на онлайн обучение са и деветокласници от училището по изкуствата в Русе, след като вчера стана ясно, че техен съученик е с COVID-19. Спад в смъртността при заразените с коронавируси и намаляване на броя на засегнатите над 70 години. Това отчете Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. През следващите 2 седмици фокусът ще е върху училищата. Там дали ще има скок. Също интересна, но важна тема е какво се случи с възрастните учители. Значи, знаете, че у нас имате много възрастни учители. Там те са действително рискова група. Това ще бъде, бих казал, много критично за нашата образователна система. Ние имаме доста по-възрастни учители от, да кажем, средно в европейските страни. И към данните за разпространението на коронавируса у нас. 109 нови случаи при направени 3049 теста, което означава, че 3,6% от изследваните са с COVID-19. 716 души са в болница, а 21 са се излекували за последните 24 часа. Още 2 души са загубили битката с болестта. Нов седмичен рекорд на заразени с COVID-19 по света. Регистрирани са повече от 2 милиона нови случаи, което е най-големият брой на седмична база от началото на пандемията. Намаляват обаче смъртните случаи, съобщи Световната здравна организация. В САЩ беше преминат символичен праг на заразените, а Европа продължава да затяга мерките. Броят на смъртните случаи от COVID-19 в Съединените щати надхвърли 200 000 души. Най-много починали са регистрирани в щатите Нью-Йорк, Нью-Джерси и Тексас. Страната е на първо място в света и по брой заразени, повече от 6 милиона и 800 000. Отвъд океана, Италия и някои провинции в Германия и Австрия въвеждат нови мерки срещу разпространението на вируса. Италия наложи нови ограничения за пристигащите от Франция. Първите пасажери трябваше да направят бърз тест още на летище Фиумичино. Тестът е задължителен дори за тези, които са направили връзка в Париж при пътуването си с самолет. Знаех за това. В крайна сметка трябваше да се тествам или в Испания, или тук. Предпочитам тук, защото е безплатно, а в Испания трябва да платя. Ръст на заразените се наблюдава в някои части на Германия. Властите в Бавария обобщиха препоръките си срещу разпространението на вируса така. Повече маски, по-малко алкохол и по-малко хора на частни събирания. При нарушение е предвидена глоба от 250 евро. Виждаме как вирусът се разпространява при дейности навън, а нещата ще се влошат през есента, когато хората ще са повече на закрито. За нас е ясно. Без шведска стратегия запазваме баварския модел. Австрия също е с нови ограничения на регионално ниво. От този петък баровете и ресторантите в Тирол и Залцбург ще затварят по-рано, в 22 часа вместо в един след полунощ. Мярката ще бъде в сила 3 седмици. Алексей Навални е списан от болница. Критикът на Кремъл се лекуваше в болница Шарите в Берлин след предполагаем контакт с новичок. Лекарите прогнозират пълното му възстановяване. Все пак те подчертават, че твърде рано да се предвидят евентуалните дългосрочни последици за неговото здраве. И отново у нас правителството прие закон за българския жестов език. С него жестовият език се признава за самостоятелен, като на глухите хора в България се осигурява задължителен 120 часов превод годишно. Висшите учебни заведения също ще трябва да осигурят такъв превод, а в училищата да бъдат открити паралелки за глухите хора. При оказването на спешна медицинска помощ и предоставянето на административни услуги в общините, глухослепите хора в България също трябва да бъдат обслужвани чрез жестов език, пише в проекто закона. Искам да благодаря на всички вас, които и в условията на пандемия, а и като гледам света как се развива, то няма да се размине с още по-тежка криза, но този път
ще и не само здравна, но и финансово-икономическа. Вие свършихте огромна работа и този закон, дето се вика, много бързо да се вкара в парламента, говорете с Народното събрание. Това е изключително важно за огромна група хора в България. Фактурите на Топлофикация София, които объркаха потребителите, не са фактурите, които трябва да се платят, а фактури, които обобщават целия отоплителен сезон и оттам идват проблемите. Това заяви председателя на Асоциацията на топлофикационните дружества Кремен Георгиев в сутрешния блок на БНТ. От активни потребители поискаха изцяло промяна на системата за доставка на топлофикационната услуга у нас. Подробностите сега от Николай Минков. Добър ден! Добър ден! Общо 400 000 са абонатите на Топлофикация София. На този фон едва 100 са подадените жалби към КЕВР за начинът, по който са отчетени фактурите, потреблението на топлинна енергия през миналия отоплителен сезон, заяви за БНТ Кремен Георгиев. Според него сумите са правилно изчислени, а объркването идва от многото графи, тъй като става въпрос за огромен период от време потребена топлинна енергия. В същото време от активни потребители смятат, че проблемът в Топлофикация София е липсата на доверие, начина по който се отчитат сметките от топлинните счетоводители и не на последно място това, че никой не санкционира хората, които крадат топлинна енергия, а тя се начислява върху сметките на изрядните платци. Вижте още. Връщането на пари за преден период и изравнителната сметка на практика не са директно свързани една с друга. Те просто трябва да излезат в един същи момент. Така че в крайна сметка какъв е балансът на определения абонат? Той, ако изравнителната му сметка по презумпция е висока, т.е. плащава по-малко отколкото е потребявал, тогава може да се получи, че наистина има да дава пари, тъй като заради цените с задна дата има да взима по-малко. Това е грешката, защото в крайна сметка за целия период намалението на цената на газа е под 20%, тъй като за всеки отделен месец в периода август 2019, март 2020, намалението е различно. Тоест месеците с най-голямо потребление, намалението беше най-малко, стигаше до 10%. Нищо не е ясно, защото хората всеки път, вглеждайки се в сметките си, нищо не могат да разберат. Ясно е, че съседите крадат от нас. Обаче в същото време охраната на нашия интерес е предоставена на трето незаинтересовано лице. В случая това е министъра на енергетиката, който, знаете, по закон има право да глобява до 5000 лева тези, които ползват неправомерно. Другия фактор е топлинните счетоводители, които вместо да се конкурират на свободен пазар, те са на практика служители, подизпълнители на Топлофикация. Съответно, това не ги прави особено заинтересовани да ни покажат сметката така, че да я разберем и да я приемем. От активни потребители предлага да се промени изцяло философията за отчитане на топлинна енергия. Според тях най-добре по начина, по който влизат търговци на електроенергия и те стават новите ни доставчици, така нареченото либерализиране на електроенергийния пазар, това да се случи с Топлофикация София и не само с нея, но и с всички топлофикации в страната. Те твърдят, че в сегашния закон за енергетика това е възможно. Въпросът е просто да има политическа воля. Благодаря ти, Николай Минков, за фактурите на Топлофикация. Напрежение в Пловдивското село Първенец по повод общественото обсъждане за бъдещо изграждане на кариера в района. Местните хора инвеститора влязоха в остър спор и заради голямата група хора от съседни общини дошли на обсъждането, което тече и в момента. Жителите на селото са внесли подписка в Общинския съвет, в която 1500 души декларират, че не са съгласни там да има площадка за добиване на баластра. До кога ще рушим природата? Ние не искаме кариера. Ние искаме земеделие. По закон, докато собственици. Закона за подземните богатства. А вие защо сте дошли? Да. Куни пейзаж ще остане, момче! Това, което казва, то не е вярно. Това не е истина. Под строй доведени тези с белите фанелки. Искам работа, няма значение на каква позиция. Стриваш образование, съм така, че все нещо се намери за мен.
И към поредния пътен инцидент такси се запали след удар в трамвай. Инцидентът стана на столичния булевард Черни връх. Сигналът е подаден малко след 10:30. При инцидента няма пострадали, съобщиха за посветил нас от прес-центъра на МВР. Кадрите са на Красимир Стаменов. Той разказва, че екипите на пожарната са били на мястото на инцидента 3-4 минути след запалването на таксито. А в Австралия трети ден продължава операцията по спасяването на заседнали китове. Въпреки усилията, повечето от тях са загинали. Спасителите край Тасмания губят над преварата с времето. В плитчините се оказаха 470 кита. Първоначално се смяташе, че броят им е 270, но после беше открита втора група. На около 7 до 10 км от мястото, където работим, бяха открити други 200 кита. Опасенията, че втората група не дава признаци на живот, се оправдаха. Спасителите съобщават за 380 загинали животни. До момента са освободени 50 кита, а 30 са все още живи. За сега не е ясно какво е привлякло китовете към брега. Предполага се, че стадата засядат след хранене близо до бреговата линия или следвайки един или два кита, които са се отклонили. Подобно голямо явление имало през 1935 година, когато са преброени 294 заседнали кита, както и през 2009, когато в плитчините край Тасмания се оказват 200 кита. Този вид достига до 7 метра дължина и 3 тона тегло. В операцията по спасяването на китовете се включиха повече от 60 души. Служители, отговарящи за парковете и дивата природа, но също рибари и доброволци. Вълнуващи новини за електромобилите, съобщи американският предприемач Илон Мъск. Развитието на технологиите ще позволи по-евтини и по-мощни батерии. На събитието по случай деня на батерията Мъск обеща до 3 години да бъде създаден напълно автономен електромобил, който ще струва само $25,000. Според Мъск, новите разработки значително ще увеличат разстоянието, което автомобилите могат да изминат без допълнително зареждане. Панагюрското злато отново е у дома си. Тракийското съкровище пристигна в Панагюрище при засилени мерки за сигурност. То ще бъде изложено в града до 2 ноември. От местния исторически музей включваме Николай Решинов. Добър ден! Добър ден, Румен. Наистина при засилени, изключително засилени мерки за сигурност, панагюрското злато дойде в своя дом. А в времето, както и ти каза, до 2 ноември, то ще остане изложено под изключително отново мерки за сигурност. Тук в специално изградената през 2012 година зала Трезор в историческия музей в град Панагюрище. 9 уникални ювелирни съда, символ на тракийското културно наследство. Това ще могат да видят посетителите на музея в Панагюрище. По традиция, оригиналът на Сакрони Вището идва веднъж в годината, а в навечерието на празниците на Панагюрище около 1-2 май. Но тази година това време се забави заради COVID-пандемията. Чуйте още от главния уредник на музея. Мерките за сигурност са такива, каквито са били винаги в нашия музей. Те все пак са засилени, защото ние имаме много културно-исторически ценности, включително сега вече и оригинала на Панагюрското златно съкровище, и физическа, и техническа охрана, и видеонаблюдение, всичко каквото е необходимо за една строги мерки за сигурност. В момента екипите и на музея в Панагюрище, и на Националния исторически музей, където по традиция се съхранява оригиналът на съкровището, подреждат експозицията и след 14 часа всички гости и жители на Панагюрище могат да дойдат в музея, за да видят уникалното тракийско наследство. Благодаря ти, Николай Решинов, за завръщането на панагюрското златно съкровище у дома. Вече са ясни наградите на фестивала Master of Art. Тази година заради COVID-ситуацията фестивалът беше разделен на две части, онлайн и на живо. Още за фестивала и победителите от Галя Крайчовска. Добър ден! Добър ден! Наистина ни зарадиха с много положителна енергия, не само онлайн, а сега и в избрани кина. От фестивала Master of Art се престрашиха първи да влязат в избрани киносалони и да представят една уникална селекция за хората, които създават изкуство. От изкуството за изкуството, това е любопитното на този фестивал, похвалиха се с много нови зрители и затова обещават и допълнителна програма. А преди малко обявиха и отличниците на петото издание на Master of Art. Големият победител е филм за майстора на киното, Милош Форман, който преодоля желязната завеса. Режисьорът на Коса, Полет над куковиче гнездо, Амадеус,
А за български филм наградата отива при нашия колега Николай Василев. Може да го поздравим за филма му «Високо», с който проследява как един майстор на фотографията, Александър Иванов, пък улавя своите сюжети от много високо от птичи поглед. Но още за наградите, вижте от създателя на фестивала Master of Art, Найо Тицин. За първи път на нашия фестивал един филм печели три награди едновременно. Две на журито и една на публиката. Едновременно голямата награда на журито, Master of Art, и наградата на публиката, и награда в една от категориите отива за един филм. Филмът се казва «Форман срещу Форман» и е чешка продукция. Другият филм, който спечели пък наградата на младежкото жури и спечели наградата в своята категория дизайн и мода, пък е филмът «Изчезването на моята майка». Както ви казах, обещаха допълнителна програма сега тази година във второто издание, а следващата година през април ще бъде още по-вдъхновяващо и голямо изданието на Master of Art. Галя Кричовска, благодаря ти. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте страницата на Посвети у нас и във Facebook. Приятен следобед!